Ете, вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Оправдаха се очакванията за снеговалежи и образуване на снежна покривка в много райони от страната. Обстановката във вторник ще се усложни, ще продължи да вали сняг, снежната покривка ще се увеличава и в комбинация с силния североизточен вятър в североизточна България и по планинските проходи ще има снежни виелици и условия за образуване на преспи. Минималните температури утре в по-голямата част от страната ще бъдат между минус 3 и плюс 2 градуса, в София около минус 3, а по морския бряг около 5-6 градуса. Максималните температури ще са между 0 и 5 градуса, в София минус 1, а в крайните южни райони и по Черноморието от 4 до 8 градуса. Силният североизточен вятър ще създава усещането за още по-студено от действието време. Значителни снеговалежи се очакват в Западна България, в Предбалкана и в Рило-Родопската област. В по-голямата част от Горно-Тракийската низина и по Черноморието и утре ще вали дъжд. В планините ще продължи да вали сняг. Ще духа силен източен вятър и по планинските проходи ще има виелици и условия за образуване на преспи. Снеговалежи и силен вятър не само у нас, почти навсякъде на Балканите, с изключение на южните части от полуострова. По-студено от обичайното ще бъде и в Италия, където в централните части също ще превалява дъжд и сняг. Дъжд ще продължи да вали и утре в Испания. В по-голямата част от Централна и Западна Европа ще остане слънчево. И отново у нас, в сряда, валежите постепенно ще отслабват и спират. Ще започне бавно затопляне, но температурите в по-голямата част от страната ще станат по-низки от обичайните за края на март. Затоплянето ще продължи и в близките дни, когато отново ще има валежи, в четвъртък все още предимно от сняг, след това от дъжд. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!